Няма място за това. Така, това ни е натриевата основа, ако някой се интересува, продава се в железарските магазини и железарници, както виждате, сода каустик. Значи, тъй като ние имаме 1 литър мазнина, ние използваме зехтин, защото е най-лесно достъпен и е смисъл сапуна все пак си става органичен сапун, в смисъл да, няма проблем. Тъй като вие ще сте на 2 групи, ще го разделим на по половин литър във всяка купа. За половин литър зехтин трябва 70 грама натриева основа, за да се случи процеса на сапунификация. Когато Рали донесе студената вода, сипваме първо водата и след това слагаме основата. Защо? Когато натриевата основа реагира с водата, се отделя топлина. Съответно, реакцията е екзотермична. Съответно, ще сипем студена вода, за да може да я забавим, да няма прекалено силно бълбукане и така нататък. Идеята е температурата на зехтина ви и температурата на водата с натриевата основа да е горе-долу еднаква, когато ги смесвате. Защото ако са прекалено различни, процесът няма да протече както се планира. Когато го разбъркаме с пасатора за няколко минути, идеята е, че консистенцията, която трябва да постигнете, като дигнете така пасатора и похапете малко, трябва да остават линиите, да задържат, а не да си е сипостричено.